Попчето. Животът и работата в лагера бяха нечовешки и страшни. Всеки ден те приближава към смъртта и често се равнява на години свободен живот. Но въпреки, че знаеха това, лагерниците все пак не искаха, не желаеха да умират духовно. Опитваха се вътрешно да се борят за живот, да съхранят духа си, макар и не винаги да им се отдаваше. Разговаряха, спореха за науката, за живота, за религията, понякога четяха лекции за изкуството, за научните открития, устройваха малки литературни вечери, възпоминания, рецитираха стихове. На общия фон на жестокостта, грубостта и съзнанието за близка и неизбежна смърт, на фона на глада, крайното изтощение и постоянното присъствие на криминалните, всичко това наистина беше поразително. Животът в спецлагера се крепеше на страха, насилието и глада, но лагерниците често се опитваха да намерят подкрепа един в друг и това им помагаше да живеят. Авсеенков, наблюдавайки живота на лагерниците, стигна до заключение, че обикновено в спецлагера човек рядко преживява повече от 2 години и си мислеше колко ли му остава на самия него. В зависимост от това, каква беше вълната на арестите, в бараката се появяваха инженери, военни, църковници, учени, артисти, колхозници, писатели, агрономи, лекари. Тогава в бараката от само себе си възникваха за други, състоящи се от хора с еднакви професии. Всички бяха смазани, но въпреки това се виждаше желанието на тези хора да не забравят своето минало и своята професия. В общите разговори те си спомняха за всичко. Особено разпалени бяха споровете. Те се завързваха по всякакви поводи. Хората се горещяха, всеки се стараеше да докаже своето и при това говореше така, като че ли от неговите доказателства зависи изходът на всички събития и решения. Отец Арсений не участваше в споровете, но не взимаше ничия страна. Общуваше и се държеше еднакво с всички. Когато започнеше спор, той се отдръпваше на своята постеля, сядаше и започваше да се моли на ум. Интелигенцията на бараката се отнасяше снисходително към него. С една дума, попче, и при това доста безлично. Добричко, услужливо, вътрешна култура обаче няма почти никаква. Затова и вярва в Бога. Нищо друго в душата си няма. Такова беше мнението на мнозина. По едно време се случи сред обитателите на бараката да се съберат 10-12 художници, писатели, изкуствоведи и артисти. Приберат се от работа, изтичат до столовата, поотпочинат си, проверката мине, заключат бараката и веднага започват разговорите. За театър, за литература, за медицина, за изкуство. Хората се оживят, започнат да спорят. Веднъж стана дума за древната руска живопис и архитектура. И един лагерник, висок, запазил и в лагера господарската си осанка и маниери, разсъждаваше на тази тема с голям апломб и жар. Събралите се го слушаха с голям интерес. Високият говореше тежко, с познаване на нещата и учудващо категорично. По време на този разговор, край събралите се мина отец Арсений и високият, както се оказа после изкуствовед и професор, се обърна снисходително към него. Вие, отче, сте човек силно вярващ и с духовен сан. Та не бихте ли ни казали как оценявате връзката на православието с древната руска живопис и архитектура? Има ли изобщо такава връзка? Каза той и се усмихна. Всички наоколо се засмяха. Авсеенков, който седеше наблизо и чу това, също неволно се усмихна. Толкова нелепо прозвуча на всички този въпрос да се задава на отец Арсений. Едни го съжалиха, а други искаха да се посмеят. Всички ясно разбираха, че такова простовато попче, каквото беше отец Арсений, няма да отговори нищо. Не може да отговори, понеже нищо не знае. Беше им ясно, че въпросът е чиста подигравка. Отец Арсений, който се бе запътил за някъде, спря и слуша въпроса, забеляза подигравката и каза: «Ей сега, само да си довърша работата» и отмина. «Е, попчето не е глупак», избяга от срама. «Да, руското духовенство винаги е било некултурно», подметна някой. След 10 минути, отец Арсений се приближи към групата на интелигентите
и, прекъсвайки лекцията на високия, каза: «Свърших си работата, моля ви, повторете въпроса си». Професорът изгледа отеца Арсений така, както сигурно беше поглеждал невежите студенти двойка джи, и отмерено произнесе: «Въпросът, отче, е доста прост, но интересен. Как вие, представителят на руското духовенство, преценявате влиянието на православието върху древноруското изобразително изкуство и архитектура? Ще ни се да чуем. Може би сте чували за съкровищата на Суздалов, Велики Ростов, Залески Переяславъл, Терапонтовия манастир. Може би познавате по църковни литографии Владимирската икона на Божията майка и Троицата на Рублев. Та кажете ни, как оценявате всички тези неща от гледна точка на връзката им с православието?» Въпросът беше професорски. Това всички разбраха и на повечето им се мерна мисълта, че не биваше да бъде задаван на такова простовато, но добро попче. Ясно е, че няма да отговори. От пръв поглед личи. Отец Арсений някак си се поисправи, дори външно се промени, и поглеждайки професора, каза: «Съществуват най-различни възгледи за влиянието на православието върху руското изобразително изкуство и архитектура. По този въпрос са изказани множество разнообразни мнения и вие, професоре, също много сте писали и говорили по тази тема. Но редица ваши положения са дълбоко погрешни, противоречиви и, откровенно казано, конюнктурни. Това, което казвахте сега, е доста по-близо до истината, отколкото онова, което излагахте така пространно в статиите и книгите си. Вие смятате, че руското изобразително изкуство се е развивало само върху народна основа, почти отричате влиянието на православието върху него и в общи линии се придържате към мнението, че само икономическите и социалните фактори, а не духовното начало у руския народ и не благотворното влияние на християнството са оказали влияние върху живописта и архитектурата. Лично аз, професоре, се придържам към друго мнение за развитието на древната руска живопис и архитектура, тъй като смятам, че влиянието на православието е решаващият фактор, който е действал върху руския народ и неговата култура, като се започне от 10 и се стигне до 18 век. След като през 10 век възприема византийската култура, руското духовенство, руското монашество я носи и предава на руския народ чрез книгите и живописта. Иконите, първите образци на издигнатите от гръцките храмове, редът на богослужението, житията на светиите, всичко това оказва решаващо влияние върху по-нататъчното развитие на цялата руска култура. Вие споменахте Владимирската икона на Божията майка. А нима този образ, наред с останалите произведения на живописта, дошли при нас от гърците, не представлява онази основа, върху която по-нататък процъфтява иконописта и живописта? Всяко произведение на руската иконописна школа е неразривно свързано с душата на художника християнин, с душата на вярващия, който пристъпва към иконата като към духовно символно изображение на Господа, Божията майка или неговите светии. Руският човек е идвал при иконата не като при идол, а като при символ, в който е виждал, подразбирал и си е представил духовно, вътрешно образа, запечатан върху изображението. В този увеществен символ той е виждал православния образ на онзи, към когото е обръщал душата си, в горестна или радостна молитва. Руският иконописец с молитва и пост е запечатвал образа на Господа, на Божията майка и на светиите. И не случайно руският народ пази много прекрасни и дивни предания за това, как са били създавани иконите, и вярва, че ръката на художника иконописец е била направлявана не от самия него, а от ангел Господен. Древният руски иконописец никога не е слагал името си под своите икони, защото е смятал, че не неговата ръка е създала образа, а душата му с Божието благословение. А вие във всичко виждате социални и икономически предпоставки. Погледнете една наша древна икона на Божията майка и една западна Мадона. Веднага ще забележите огромна разлика. В нашите икони присъства духовният символ, духът на вярата, знамението на православието, а иконите на Запада изобразяват една дама, една жена, душевна, пълна съземна красота, но в нея не се усеща божествената сила и благодат. Тя е просто една жена.
Погледнете очите на Владимирската Божия майка и в тях ще прочетете огромна сила на духа, вяра в безграничното Божие милосърдие към хората и надежда за спасението им. Отец Арсений се въодушеви, някак целия се промени, изправи се и говореше ясно, отчетливо и необикновено изразително. Като изборяваше икони и даваше пояснения, той разкри душата на руската древна живопис и, преминавайки към архитектурата, чрез примери от Велики Ростов, Суздал, Владимир, Углич и Москва, показа нейната връзка с православието. В своя отговор отец Арсений завърши с думите. Строейки църкви, руският човек накарал камъка да пее славословие на Бога. Накарал го да разказва на християнина за Бога и да прославя Бога. Отец Арсений говори около час и половина и групата интелигенти го слушаше с притеен дъх. Изчезна полунасмешливият и господарски вид на професора. Той целият някак се сви и попита: «Извинете, вие откъде познавате моите трудове и руската древна живопис и архитектура? Къде сте ги изучавали? Нали сте свещеник?» Човек трябва да обича своята родина и да я познава. Трябва, както благоволихте да се изразите за духовенството, попчето да разбира душата на руското изкуство и като пастир на човешките души да им показва правдата и истината в неопетнен вид. Тъй като, професоре, много хора, и вие в това число, обличат в измислици и лъжа най-святото нещо, което човекът притежава. Това се прави за изгода или заради политически, временно възникнали постановки и възгледи, по социална поръчка. Професорът се измени още повече и попита: «Кой сте вие? Как се казвате?» «В света бях Пьотър Андреевич Стрелцов, а сега съм отец Арсений, затворник в спецлагер като вас». Професорът се наведе напред и със мъка проговори: «Пьотър Андреевич, извинете ме. Не съм мислил, че съм могъл да предположа, че ще срещна тук, като свещеник, най-известния изкуствовед, автор на множество изследвания и монографии по история на руската древна живопис и архитектура, учителя на толкова много хора, и че ще му задам такъв глупав въпрос. Няколко години не се чуваше нищо за вас. Единствено вашите статии и книги разказваха мислите ви. И само преди година аз влизах в полемика с вас, без лично да ви познавам. Как така вие, толкова известен учен, станахте духовно лице?» «Станах отец Арсений, точно защото виждам и усещам Бога във всичко. И след като станах отец Арсений, разбрах особено ясно, че свещеникът трябва да знае много. А ако говорим за руското свещенство, трябва да знаете, че то е било онази сила, която през 14 и 15 век е сплотила руската държава и е помогнала на руския народ да отхвърли татарското иго. Наистина, през 16 и 17 век руското духовенство започва морално да запада и само отделни светци на руската църква озаряват нейния небосклон, но преди това то е било основната сила на Русия». Отец Арсений свърши и си тръгна, а професорът и останалите, в това число и Авсеенков, останаха прави поразени и изумени. «Нави глупаво попче, другари», каза някой от слушателите интелигенти, и всички мълчаливо взеха да се разотиват. Авсеенков забеляза, че от този момент интелигенцията на бараката и на лагера започна по съвсем различен начин да гледа на отец Арсений и да се отнася към него. За мнозина понятията Бог, наука, интелигент започнаха да се сближават. Авсеенков, бивш стар идеен комунист, почти фанатично вярващ в идеите на марксизма, през първата година на живота си в спецлагера се опитваше да живее отделно от обкръжаващите го хора, но после се сближи с някой от тях. Когато обаче видя, че мислите на бившите комунисти се въртят главно около желанието им да се върнат в предишния удобен живот и са напълно лишени от идеята за постигане на справедливост и да се борят срещу произвола на Сталин, той се отдръпна от тези хора. Авсеенков преразгледа предишния си живот и разбра, че отдавна бе загубил идеите си и ги бе заменил с нареждания, стандартни изтъркани истини и циркуляри. Той бе прекъснал връзката си с живия народ, с масата от хора и бе заменил живия човек с доклади и вестникарски статии. Когато влезе в допир с лагерниците, Авсеенков видя истинския, не измисления, а реалния живот.
Авсеенков се стремеше към отец Арсений. Бяха го покорили на обикновеното му отношение към всички хора, без разлика, сърдечността и добротата му. Непрестанната помощ, която оказваше на всички по най-различен начин. Дълбоката му интелигентност и образованост, които сега се бяха открили. Безпределната вяра в Бога на отец Арсений и постоянната му молитва отначало отблъскваха Авсенков, но в същото време нещо необяснимо го привличаше. С отец Арсений той се чувстваше добре. Трудностите, мъката, лагерният гнет избледняваха. Защо? Той не разбираше. Иван Александрович Сазиков се оказа стар и известен престъпник. Той беше човек властен, корав, познаваше добре престъпния свят, скоро подчини цялата барака и, разбира се, установи връзка с всички криминални в лагера. Думата му беше закон, от него се страхуваха, но той рядко се намесваше в работите на бараката, и то чрез трето лице. През първите месеци след оздравяването си, той се отдръпна от отец Арсений и сякаш спря да го забелязва. Веднъж обаче се удари лошо крака, лежа 5 дена в бараката, но раната забра и имаше опасност да загуби крака си. Продължаваха да го освобождават от работа, но положението му не се подобряваше. Отец Арсений спаси Сазиков за втори път. Сазиков се опита да му даде бакшиш, но отец Арсений каза с усмивка: «Правя това не за награда, а заради самия вас, човека». Сазиков стана по-мек към отец Арсений. Взе мимоходом да му разказва и за своя живот, а един път ненадейно каза: «На хората не вярвам. На поповете казват, че въобще не бива да се вярва. А на вас, Пьотър Андреевич, вярвам. Вие няма да подадете човека. Живеете със своя Бог, вършите добро, не за своя изгода, а заради хората». Майка ми беше същата. Рече и си тръгна. Всичко това е записано по спомените на Александър Павлович Авсеенков, по разказите на Иван Александрович Сазиков и ред други хора, живели по това време в лагера. Следващата глава е «Спрете». Бяха страшни студове. Лагерниците много мръзнеха на работа и когато се прибираха в бараката, буквално не можеха да стоят на краката си. Умираха много, обитателите на бараката непрекъснато се подновяваха. Беше трудно на всички, но политическите си патеха най-много. Всички ставаха, отиваха на работа и се прибираха озлобени и вечно гладни. А сега, отгоре на това, криминалните вече 2 дена подред отнемаха цялата дажба на политическите при раздаването на хляба. На втория ден след кражбата, когато вечерта заключиха бараката, там вътре, между политическите и криминалните, започна бой за хляб не на живот, а на смърт. Начело на политическите застанаха Авсенков, няколко бивши военни и 5 от интелигенцията, а на криминалните Иван Кистенявия, изпечен бандит, хулиган и многократен убиец. Той беше убил не един човек в лагера. Обичаше да разиграва на карти човешки живот. Политическите искаха справедливост и ред, а криминалните отвръщаха със смях. Взимаме ви хляба и пак ще ви го взимаме. Те прекрасно разбираха, че лагерната администрация няма да защити политическите и мълчаливо одобрява тези кражби. Отначало започна бой с юмруци, после влязоха в употреба и цепеници, а някои криминални извадиха и ножове. Ножовете бяха забранени в лагера, непрекъснато ги търсеха, постоянно обискираха, но почти никога не ги намираха. Намушкаха един военен, раниха тежко в главата няколко политически. Криминалните действаха задружно, а повечето политически само викаха, страх ги бе да помогнат на своите. Криминалните биеха жестоко, надвиваха политическите, навсякъде се лееше кръв. Отец Арсений се хвърли към Сазиков и взе да го моли: «Помогнете, помогнете, Иван Александрович, колят хората, всичко е в кръв, за Бога, моля ви, спрете ги, вас ще ви послушат». Сазиков се изсмя и каза: «Мене, че ще ме послушат, ще ме послушат, а я ти помогни с твоя Бог, гледай. Иван Кестенявия е сега ще клъцне твоя Авсенков. На двама вече им видя сметката. Твоят Бог, попе, знаеш ли колко е далече?» Гледа отец Арсений. Хората в кръв, крясъци, псовни, стонове
И всичко това така препълни душата му с болка за страданията на хората, че той вдигна ръце, влезе в центъра на боя и с ясен и силен глас каза: «В името на Господа заповядвам, спрете, укротете се!» И като прекръсти всички, тихо рече: «Помогнете на ранените!» И отиде на своя нар. Стои целия някак озарен и като че ли нищо не чува и не вижда. Не чува как слагат до изхода на бараката мъртъвците, как помагат на ранените. Стои вглъбен в себе си и се моли. В бараката стана тихо. Чуваше се само как хората се настаняват по наровете и как стене един тежко ранен. Сазиков отиде при отец Арсений и каза: «Простете ми, отец Арсений, усъмних се в Бога, а сега виждам. Има го. Чак ми е страшно. Велика сила е дадена на онзи, който вярва в него. Простете ми, че ви се подиграх». След 2-3 дена Авсенков, като се прибра от работа, отиде при отец Арсений и му каза: «Благодаря ви. Вие ме спасихте. Спасихте ме. Вие безкрайно вярвате в Бога и аз, като ви гледам, също започвам да разбирам, че той съществува». Животът в бараката течеше отмерено. Идваха едни лагерници, поживяваха малко в нея и лягаха в замръзналата земя. Други ги сменяха. Кражбите на хляб престанаха, а когато ставаха, криминалните строго наказваха своите за това. Отец Арсений работеше в бараката. Много се изморяваше, както всички беше изтощен до крайност, но се държеше и не падаше духом. Хората от бараката бяха най-различни по характер, живот и настроения. При това обречени на смърт, измъчени и затова озлобени и ожесточени. За много от тях отец Арсений стана свързващо и сближаващо начало, което облегчаваше тежестта на лагерния живот. Със своята доброта, със сърдечната си ласкава дума, той стопляше душата на мнозина. За всеки, бил той вярващ, комунист, криминален или някакъв друг, отец Арсений намираше подходящата, точната дума и тя проникваше в душата му, помагаше му да живее, караше го да се надява на нещо по-хубаво, потикваше го да върши добро. Някак си незабелязано стана така, че Сазиков и Авсенков се сближиха. Ще речеш, какво общо има между един престъпник и един бивш член на колегия? Съединяваше ги незримо отец Арсений. Записано по разказите на Авсенков, на офицера Зорин, на Глебов и Сазиков. Следващата глава. Привикване при майора. Надзирателят, попрякор веселия, започна често да прави проверка на бараката денем, когато беше празна и отец Арсений палеше печките или чистеше. Заяждаше се за всичко. Този ден и 2-3 пъти непрекъснато псуваше на майка, удари го по лицето, закамваше се и заплашваше. При вечер привикаха отец Арсений в специалния отдел. Да те привикат вечер се смяташе за лош признак. Казваха, че е назначен нов майор за началник на спецотдела. Специалният отдел в лагера със специален режим беше страшен за лагерниците. Привикването в спецотдела винаги беше съпроводено с неприятности. Провеждаха разпити по някакво допълнително дело или те принуждаваха да станеш секретен сътрудник, така наречения сексот. И при отказ биеха безпощадно. На разпитите също биеха. Не биеха единствено, когато изчитаха постановлението за удължаване на присъдата. Лагерниците се пояха от спецотдела. В него работеха около 25 сътрудника, предимно сгафили по служба някъде и с спецорганите и прехвърлени на работа в отдалечени лагери, така да се каже, за да се поправят. Повечето от тях много пиеха. Те умееха да провеждат разпити. Биеха сръчно. Всичко ще си признаеш. Отец Арсений беше приет от един лейтенант на около 27 години. Започна се както винаги с шаблонни въпроси. Име, презиме, фамилия, параграфа по който си осъден, викове, всичко знаем, хайде, разказвай, заплахи, след което се обявяваше основната цел на привикването. Давай показания за агитацията си в лагера. След като отговори на стандартните въпроси, отец Арсений мъкна и започна да се моли.
Лейтенантът гнусно псуваше на майка, удреше с юмрук по масата, заплашваше. Накрая се изправи и каза: «Сега ще те прекараме през майора и ще проговориш». Изпсува и излезе. Върна се след десетина минути и го заведе при майора, началника на специалния отдел. Отец Арсений, който познаваше лагерните порядки, разбра, че работата му е зле. «Оставете ни», нареди майора и взе делото и протокола от разпита. Лейтенантът излезе. Майорът стана, затвори плътно вратата на кабинета, върна се, седна в креслото и взе да чете делото на отец Арсений. Отец Арсений стоеше и се молеше: «Господи, помилуй мене грешния». Майорът прегледа делото и изведнъж, неочаквано, с прост, доброжелателен тон каза: «Седнете, Пьотър Андреевич, аз наредих да ви повикат». Отец Арсений седна, повтаряки си на ум: «Господи, помилуй мене грешния, на тебе се надявам». И заедно с това си помисли: «Ето, сега ще се започне». Майорът помълча, прелисти още веднъж делото, погледна отец Арсений и залепената в делото снимка, откопча копчето на горния джоб на куртката си и извади сгънато лище. «Ето, вземете, бележка за вас от Вера Данииловна. Тя е жива и здрава. Прочетете я». «Скъпи отец Арсений, Божията милост няма край. Той ви опази. Не се учудвайте на нищо. Доверете се. Молете се за нас грешните. Бог опази мнозина от нас. Молете Бога за нас. Вера». Почеркът беше на Вера Данииловна, на сестра Вера, една от най-близките духовни дъщери на отец Арсений. Съмнение в това, че го е писала именно тя, не можеше да има, тъй като едно време се бяха оговорили в особено важни писма, в думата «молете», една от буквите да се пише променено. «Господи, благодаря ти, че ми даде да науча нещо за чедата си. Благодаря ти, Господи, за твоята милост». Майорът взе бележката от ръцете на отец Арсений и я изгори. Мълчаха и двамата. Отецът от вълнение и изненада, а и поради непонятността на станалото. Майорът, понеже разбираше състоянието на отец Арсений, разбираше, че е изумен. Като гледаше отец Арсений, майорът виждаше пред себе си един измъчен старец с малка брадичка и избръсната глава, в стара кърпена ватенка и ватени панталони. От делото пред себе си майорът знаеше, че миналото на стареца е богато. Произлиза от семейство на прочут учен, завършил е Московския университет, известен е като блестящ изкуствовед в Съюза и в чужбина. Автор е на задълбочени изследвания върху древната руска живопис и архитектура и същевременно е иеросхимонах, ръководител на голяма и силна община, която, както предполагаха спецорганите, не се е разпаднала дори след неговия арест. И този старец, когато е живеел едно време на свобода, е успявал да съчетае дълбоката вяра с науката и в книгите си е прославил красотата на отечеството и е призовавал да го обичаме. Сега майорът гледаше седналия пред него човек. Като че ли всичко това бе умряло вече в него, той бе стъпкан и сломен. Смъртта ще дойде при него скоро, няма да го чака дълго. Майорът безкрайно обичаше жена си и винаги се вслушваше в думите й. Нейната молба, както и молбата на Вера Данииловна, която в миналото бе помагала много на жена му и дъщеря му, го бяха подтикнали да приеме това рисковано поръчение. Вера Данииловна беше лекар и се случи така, че животът на най-близките хора на майора бе спасен благодарение на нейната самоотвержена и безкорисна помощ. В условията на взаимни доноси и следене, всяка помощ от страна на майора щеше да бъде крайно опасна за самия него, но в случая имаше още една причина, която го накара да се свържеш в лагера с отец Арсений. Отец Арсений се молеше и така бе вглъбен в себе си, че не виждаше майора, нито кабинета, в който се намираше. Той сякаш бе забравил всичко, но изведнъж вдигна очи, погледна майора и спокойно каза: «Благодаря ви за тази добра вест, в името на Господа ви благодаря». И майорът, като погледна очите на отец Арсений, в миг разбра, че пред него стои не измъчен старец, а някакъв особен, необикновен човек, че годините лагерен живот не бяха пречупили, а бяха увеличили силата на духа му.
Очите на отец Арсений излучваха сила и светлина, каквито майорът не беше виждал никога преди това. И в тази сила и светлина имаше безкрайна доброта и огромно познаване на човешката душа. Майорът разбра, почувства, че отецът само да погледне някого, само да му каже нещо и ще стане така, както иска той. Само да нареди и ще му се отвори всяка врата, ще паднат всички катинари. Тези очи виждаха най-съкровеното човешката душа и четяха човешката мисъл. Майорът разбра това, че отец Арсений няма да го разпитва, защо той, току-що назначение началник на спецотдела, му предаде бележката от Вера Данаиловна. А отец Арсений гледаше някъде над майора и както гледаше, се изправи. Стана, прекръсти се няколко пъти, поклони се на някого. Майорът, като го гледаше, също стана, защото в този момент пред него стоеше не старец в съдрана ватенка, а свещеник в пълно църковно облачение, т.е. в църковните одежди, който извършва тайнството на молитвата пред Бога. Майорът трепна от ненадейността и непонятността на станалото. Нещо далечно, отдавна забравено, се върна в паметта му. Времето, когато майка му го водеше, него, малко момченце, в старата селска църква, на големите празници да се моли. Нещо меко и добро нахлу в душата му. Отец Арсений седна и пред майора отново беше изнемощелия старец, но очите му продължаваха да излучват светлина. Пьотър Андреевич, пратиха ме на работа в лагера. Научих, че сте тук. Бях в Москва. Казах на Вера Данииловна. Приех да ви предам бележката. Освен това ви моля да помогнете на един човек, който живее с вас в бараката. Майорът се смути. Разбрах ви, разбрах. Ще помогна на Александър Павлович. Всичко ще му предам. Разбирам, че тук ви е трудно. Сергей Петрович, не сте свикнали с новата работа. Трудно ще свикнете. Какви неща стават тук. Но бъдете милостив, доколкото е по силите и възможностите ви. И това ще е голяма помощ за лагерниците. Да, трудно е. Сега навсякъде е много трудно, рече майорът. Затова и се озовах тук. Сърцето ми се облива с кръв, като гледам какво става наоколо. Следене, доноси един срещу друг, секретни инструкции, коя от коя по-страшни. Правиш нещо, но то е нищожно малко. Срам е да си призная, но ме е страх. Надзирателят Пупков непрекъснато прави доноси срещу вас. Явно не ви обича. Ще го махнем, ще сложим някой друг, по-приличен. Тежко ви е, Пьотър Андреевич, тежко. Да ви помогна, както казах, мога само малко, но ще се опитам. Ще ви привиквам чрез лейтенант Марков, този, дето ви разпитваше. Той е труден човек, подозрителен, но аз ще го хвана с това. Ще му предложа да ви постави под особен надзор и след разпитите да ви изпраща при мен. Не се тревожете, особеният надзор няма да се отрази на работата ви и няма да бъде вписан в личното ви дело. На Александър Павлович кажете, че генерал Абросимов, Сергей Петрович, по-настоящем разжалван в майор, е тук. Много хора по върховете помнят Александър Павлович, но е трудно да му се помогне. Опитват се и неведнъж се обръщаха към главния, т.е. към Сталин, но без резултат. Главният отговаря: «Нека да полежи», а неговият заместник се опитва да го унищожи. Александър Павлович знае много. Той е идеен, прям, а такива не ги обичат. Имаше указания да го премахнем, но главния не одобри. Опитват се да действат по околни пътища, чрез криминалните. Карат криминалния Иван Кестенявия да свърши тази работа. Предайте на Александър Павлович бележка от жена му. Това ще го подкрепи. Помогнете му. Нека се пази от Савушкин, бившия секретар на ОПКОМа. Той пише доноси срещу него. И той живее във вашата барака. Трябва да подпишете протокол. Сега си вървете. Аз ще го напиша за следващата ни среща. Отец Арсений се усмихна, взе празен лист и се подписа. Напишете каквото трябва. Майорът стана, приближи се до отец Арсений, хвана го за ременете и кой знае защо неочаквано каза: «Не ме забравяйте». Пълен с впечатления и преживявания, непрестанно славейки Господа, отец Арсений си отиде в бараката и легна на нара, уморен от всичко преживяно. Чакаха го с нетърпение, можеше и да не се върне. Легнал той четеше молитви и псалми, благодареше на Бога и повтаряше:
Господи, прославям делата Ти. Благодаря Ти, че ми показа своята милост. Помилуй ме, Боже. В лагерите беше прието, ако някого привикат в спецотдела и той се върне от там, да не го разпитват и никой да не се приближава до него. Страхуваха се, че ако някой се приближи, ще го заподозрат, че го е страх да не са питали за него. Ще мине време, ако сметне за нужно, човекът сам ще разкаже. Отец Арсений не мигна цяла нощ. Умиляваше се на Божия промисъл, славеше Бога, молеше се на Божията майка. На сутринта стана и с леко сърце се захвана за работата си. Надзирателят Веселия, Пупков, един-два пъти се отби в бараката, огледа всичко с шарещ поглед. Е, какво, попе? Не те пребиха в спецотделния, а в специалния, а? Ще те пребият! Засмя се той и излезе. Вечерта, след като лагерниците се прибраха от работа и си получиха дажбата, отец Арсений се обърна към Авсенков. Александър Павлович, помогнете ми да нацепя дърва преди проверката, че инак няма да успея. Вече не крадяха предварително нацепените дърва на отец Арсений. Бараката се грижеше за това. До проверката оставаше малко повече от час. Фенерите и прожекторите ярко осветяваха лагера. Можеше да се цепят дърва и вечер. Излязоха при дървата и отец Арсений каза: като ви подам цепеницата, вземете бележката, която прочетете я и я глътнете. После всичко ще ви разкажа. Каква бележка? Слиса се Авсенков. Каква? Грабна един дървен клин и взе да цепи дървата. После застана под фенера, като че ли разглежда едно дърво и взе да чете бележката. Прочете я един път, после още веднъж. По лицето му потекоха сълзи. Отец Арсений прошепна: глътнете бележката! И прибави: стегнете се! Докато цепеха и събираха дървата, му разказа какво му беше казал Амбросов. Разказа му, че майорът е разжалван генерал, че приятелите на Авсенков искат да му помогнат, но е трудно и че има указания да го премахнат. Пьотър Андреевич, отец Арсений, не вярвах аз в Бога, а тук започвам да вярвам. Не може да не повярваш. Получих писмо от Катерина, жена ми. Там има няколко реда и от един мой приятел, голям, влиятелен човек. Иска да помогне. Тези няколко реда се равняват на смърт, ако някой научи. Стар разузнавач, безстрашен човек. Намират се още хора и там, в свободния живот, още не всички са затънали в подлост. Катерина пише, че моли Бога за мене. Вероятно се моли истински. Вие ми помагате тук, в този ад. Стопляте ми душата. Не ме оставяте насаме с мислите ми. Пък и не само мен, много хора. Вижте какъв стана Сазиков. Беше жесток и страшен, а сега умекна и ви вярва във всичко. Вие не виждате, но аз виждам. Не, не, вие, а навярно вашия Бог прави всичко това с вашите ръце. Не зная дали ще стана дълбоко вярващ, но зная и виждам. Има Бог, има го. Внесоха дървата в бараката. Сазиков слезе от нара и също взе да помага в носенето. Отец Арсений разказа на Сазиков за разговора с началника на специалния отдел, че искат да премахнат Авсенков чрез криминалните, и го помоли. Помогнете, Серафим Александрович, насаме го наричаше Серафим, а не Иван, измисленото му име. Като му разправяше всичко, отец Арсений знаеше, че Сазиков няма да го издаде и предаде. Беше се променил много. Рядък случай, каза Сазиков. Ще помогнем, ще опазим Александър Павлович. Той е добър човек, свестен е. Ще го опазим, не се бойте. И ние си имаме своите тайни. Ще кажа на момчетата, ще го опазим. Записано по разказите на Авсенков, Абросимов, Сазиков и по кратките описания спомени на отец Арсений. Животът тече. Времето вървеше. Зимата свърши, дойде пролет. Все повече и повече лагерници почнаха да боледуват и да умират. Почти всички страдаха от скорбут в различни форми. Лагерната болница се препълни и болните лежаха в бараките. Отец Арсений страшно изнемощя, но изпълняваше задълженията си по бараката. Времето се стопли, стана кишево, влажно, налагаше се да пали в бараката толкова често, колкото и през зимата, за да не се увлажняват стените и вещите. Изтощен и едва ходещ,
Отец Арсений все така помагаше на хората, на всички, на които можеше. И неговата помощ донасеше необикновена вътрешна топлина на хората. Помагаше, без да го молят. Дойде, помогне и мълчешком си отиде, без да очаква благодарност. Надзирателят Веселия, Пупков, отдавна беше сменен. Пратиха го началник на горското. Дойде нов надзирател, мълчалив, взискателен, но справедлив. Лагерниците бързо забелязаха всичко това и му дадоха прякор, справедливия. Надзирателят строго изискваше лагерните правила да се изпълняват и следеше особено за чистотата. Не биеше и почти не псуваше. Мина лятото, кратко, но горещо, с умаломощаващи облаци комари, вечно висящи отгоре и докарващи до изнемога и до нервно разстройство. В бараката вече не се палеше, но заради преклонната възраст и слабото здраве не изпращаха отец Арсений на тежките работи, а го оставиха да чисти бараката, района наоколо и помийните ями. В специалния отдел го привикваха два пъти. Първия път го разпита лейтенант Марков, но не го изпрати при началника на отдела. Втория път, като го разпита, го изпрати при майора. Майорът беше разтревожен и нервен. Трудни времена са сега. Строгостта е усилена. Всички се следят един друг. Аз съм голям човек в лагера. Всички се страхуват от мен, дори и началника на лагера. Но никому и с нищо не мога да помогна. Нямам верни хора. Нямам свързващо звено. Кога пак ще ви извикам, не зная. Просто казано, страх ме е, но нито за миг не съм забравил нито вас, нито Александър Павлович и не ви изпускам от погледа си. Предайте на Александър Павлович пак бележка. Не са го забравили в Москва. Подпишете протокола за разпита. Написа го предварително. Наоколо остават страшни работи, а аз съм само един от техните проводници. Отец Арсений предаде бележката на Авсеенков и той отново се ободри духом. Бързайте да правите добро. Напоследък отец Арсений взе много да се изморява. Едва се справяше с чистенето на бараката и като виждаха това, лагерниците му помагаха. Крепеше го единствено молитвата. На тези, които го познаваха, понякога им се струваше, че той живее не в лагера, а някъде много далеч, в някакъв особен, известен само него, нему, светъл свят. От време на време, както си работи и устните му безмълвно щепнат думите на молитвата, изведнъж се усмихне радостно и някак си особено светло. Целият става озарен и се усеща, че веднага му идват сили и бодрост. Но това вътрешно вглобено състояние никога не му пречеше да вижда трудностите на околните и да се стреми да им помогне. Вярващите хора, които общуваха с него, виждаха, че душата на отец Арсений сякаш вечно се намира на молитвено служение в Божия храм. Вечно се стреми да се разтвори в порива да върши добро. Когато помагаше на някого, отец Арсений не размишляваше кой е този човек и как ще се отнесе към помощта му. В дадения момент той виждаше в него само човек, който се нуждае от помощ и му я даваше. Отначало лагерниците мислиха, че той се подмазва, чака благодарност. Оказа се, че не е така. После взеха да мислят, че не е съвсем вред, но и това се оказа погрешно. Накрая повечето хора го разбраха. Бараката промени отношението си към него. Интелигенцията виждаше в отец Арсений учения, съчетал вярата и знанията. Бившите комунисти, поради поведението му, взеха друго яче да гледат на вярата и вярващите. За мнозина от тях, вярващия вече не беше мракобес. Вярващите виждаха в него свещеника или стареца, постигнал духовно съвършенство, който носи своя подвиг в лагера. Като гледаха живота на отец Арсений, мнозина намираха спокойствие и до някъде се примиряваха с живота в лагера. Криминалните защитаваха отец Арсений и по-своему се отнасяха с уважение към него. Ако някой от новодошлите лагерници се опитваше да му направи нещо, даваха му да разбере, че за това може да го пребият. Имаше доста случаи, когато криминални прибягваха към духовната помощ на отец Арсений. Те разбираха и виждаха, че той не ги избягва и не страни от тях, както останалите лагерници. Но най-важното за тях беше, че отец Арсений не се страхуваше от никого.